изключително яко интро, нали? Три години по-късно от клипът ми на Car Mechanic Simulator 2018 се връщаме в Car Mechanic Simulator 2021. Видях, че има адски добри подобрения по играта и освен това имам желание да се науча много неща за колите и точно поради тази причина искам да включа и вас. Нямам си никаква представа как се сетих за играта, ровех си в интернет, просто ми излезе, че е пусната нова версия и си викам защо да не пробвам отново. Тогава бях направил един или два клипа и нямам идея защо я спрях. Но ето, че сега отново сме тук и то в най-новата версия на играта. А след като я пробваме и ако ви хареса, разбира се, може да пръснете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че днес ще съм нажила в Facebook страницата ми в 16.00, линк към която ще може да откриете долу в описанието. Ще играем Minecraft пакта, най-вероятно Apex Legends с Дидо и Хевана и куп други игри, така че ако искате да ги гледате, елате на стрима ми, линка е най-горе в описанието или в пиннатият коментар. А сега, да започваме! Има доста неща да научим за играта. Имаме туториали, но предпочитам да не използвам име за сервис. Most Auto Difficulty, нормално. Няма смисъл да се напрягам. Не съм експерт, отново казвам. Така, трябва да стигна до този прекрасен телефон и да взема новата поръчка, която е на Salem GW500. Окей, втори ордър, нямаме никакви бонуси и трябва да я приема. Надявам се играта да бъде с оригиналните марки. Така, охо, огледайте тука. Фендъра колко е изгнил. Мисля, че трябва да го премахнем. Задържаме. Опаля, айде, замина. Така. Сега трябва да сложим ето такъв. Добре, това е туториал. Отваряме този капак и виждаме, че това за антифриза май е доста скапано. Трябва да го източим. Окей. Интересна работа. След което трябва да отвъртим това и да налеем нов. Това май е достатъчно. Така. А, не. Играта ми казва още добре. Еми, ще наливаме догоре. Добре, вече съм сигурен, че това е достатъчно. Супер. Сега трябва да вдигна колата нагоре. Ще ми каже ли колата да спре? Оле, майко. А, така. Сега трябва да видя откъде се отваря това за маслото. А, то първо трябва да си взема този инструмент, да. Това поне знам какво е, но не знам как се казва на български. А, то е автоматичността. Аз помислих, че трябва да го отвъртам. Окей, тук знам какво да правя. Сега това трябва да го разкарам от тук, разбира се. А, ето така, обратно. Охо, окачването. Трябва да свалим филтъра, маслиния. И трябва да сложим новия. Чудесно. Трябва да свалим колата и да налеем ново масло. Така, на двигателя. Ето тук, това го махаме. И наливаме. Само обаче трябва да погледна колко съм налял. Къде? Играта не ми позволява. Секунда. Може би защото все още е туториал? Добре. Еми, ще наливаме още. Не знам тази туба колко литра е. 4. Достатъчно наляхме, така ми казва играта. Оу, гумата е много зле. Този звук ми толкова любим на гайковерта. Така, трябва да отидем на машината за гуми. И трябва да, разделим гумата от джантата. Това също е доста сатисфайнг процес.
Като там би трябвало да има коли като ламбота и такива работи. Добре, сега трябва да сложим това с нова гума. И след това трябва да я балансираме. Аз май най-добре да си отворя един сервис и ръла, какво ще кажете. Така, махаме я, слагаме я тук. Опаля. Готови сме. Сега да я взема и да я поставя на колата. Това е next level tuning от GTA според мен. 69%. Трябва да имаш проблеми по джампа, да. Очевидно има. Сега и тази гума трябва да погледна. Директно развъртаме. Охо. Тук имаме повредена биолетка. Която ще трябва да сваля. И след това веднага да сложа нова. О, не. И това трябва да свалим и амортисьора. Добре. Мале! Ще си правя ремонтите на моята кола. Сам. Не базикам се, ще ме е страх. Охо, с това нещо мога да го... разгубя. Добре. Така. Тази част с нова пружина. Пак изглежда старо, ама става по-добре от сегашното. Колата ще върви определено време. След това клиента ще бъде недоволен, ще се върне и ще му купя нова. Така ще го измамим и ще го обслужим два пъти. Прекрасно. Тук за тази поредица монстъра ще бъде чуден. Искате ли следващият път да се включи и той? Така, трябва да статуса на колата. На 41 000 км. 279 коня. Ай, стига бе! И 380 Нм. Найс! Нямаме бонус XP, но всичко изглежда невероятно по колата и мога да завърша първата си туториал поръчка. Вече няма да ме обучават. Това е моят сервис. Батко! Какво става тука, бе? Това са ми инструментите. О, тук мога скилпоинтове да отключвам. Това е много яко. Май се да подобрили. Си спомням, имаме радио, телефон. Този вентилатор трябва да го спра компютър. Ау, тук мога да си поръчвам части. Ой, колко е яко. Само едно нещо искам да разкарам. Тъй поне да намаля. Направо изключвам. Тази музика не ни е нужна. Тук има още един тулбокс. Друго какво имаме? Аха! Неща, които да купим. Имаме електрожен, чарджър, пил прежър митър. Охо, нов подемник. Супер, супер, доста яки неща. Тук имаме инструменти за почистване, дартс. Мивка, която не ми трябва. И аз ви предлагам да приема първата си поръчка. Какво ще кажете? Дай ми телефона. Айде, клиентите! Добре дошли в моят сервис. Имаме две коли. Emden Jagger. Нямам идея коя е колата Ирала, но... искам сега да проверя. Добре! Всъщност нямаше нужда. Не знам защо изобщо... тръгнах да проверявам, като аз изобщо не загледах колата. Това е голфче. Голф от 1983-та. Майко мила. Така, вкарваме я вътре. Разбрах как става. Отнема малко време. Стоп, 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 стоп. До тука. Супер. Аз защо не погледнах за какво я взех тая кола? Голяма грешка направих. Я да огледам. Добре. Първо капака виждам, че е за смяна. Това беше ясно. Един нов капак. Купувам. Чакайте, че докато разбера как става работата, малко време отнема. Ето каква е била и поръчката. Така. Трябва да сменим антифриза. Ето го. Това нещо трябва да го източим.
Не, обратното, трябва да го източим. Така. Айде, дърпай. Надявам се да имам да налея. Ага, имам друг път. Е, може и да нямам такава течност. Сега ще разберем. Оле-ле. Много-много странен начин е наливането и никога не се сещам как става. Така, да долеем антифриза. Колко би трябвало да стигне. Сега. Ей, сега това, например, знам къде да го сменя. Това нещо е течността за чистачките. Ама... другите неща, малко ще ми отнеме време, докато ги разбера кое какво е. Сега сваляме тази капачка и наливаме течност за чистачките догоре. Клиентът трябва да е доволен. Мале, тази пара кола ще ме изпоти. Добре, да не прилива. Идеално е. Няма да пестя материали. Ама тия двете са ми тъмна Индия просто. За другата течност видях, че отново се намира някъде тук отгоре. И ако не се лъжа, трябва да бъде това едното. Я да видим. Отливаме. Това трябва да бъде течността за спирачките. Чайте да не го прелеем. Ехе, то как се налива, пък едва мърда. Да. Виждаме максимума, стига. На максимума сме. Така. Да видим, окей. След което имам да сменя и една течност, която е за управлението на автомобила. Не знам точно как се казва на български, на английски го разбирам, но... това нещо къде трябва да бъде. Аха, ето го. Добре, ще научим доста неща заедно за колите. Не. Първо трябва да отлея. Така от менюто. Тук. Сваляме капачката. Точваме го. Ама май не стана от един път. Това май е доста повече. И това просто си е зелено. А! Ясно. Така, сега. Махаме капачката и доливаме. 2, 3. Стига. Малко над макса май го напълних, ама всичко е точно. Така. Дай да почистим колата. Клиента все пак искам да бъде доволен. Така. Така. За 100 парички какво правим? Еми, би трябвало сега всичко по колата. А! Това го смених, бе. Моля? Това го смених. Да не би трябва да долея още. Той е спаднал май. Или не съм видял правилно. Затваряме. Аха, готово. Всичко е точно. Ще получим 175, сериозно ли? Аз дадох повече пари за части. Еми, приятел. Взимай си тая кочина и се умисля от тука. На загуба с 500 съм. Заболя. Те пак получих 10 XP. Нека приемем и следващата поръчка. Оле не майко. А някаква китайска кола или какво? Взимаме я. Сега поне знаем по-бързо да го направим това нещо. Така и вкарваме директно вътре. Да видя за какво е. Няма да му сменям частите. Така. За тази кола имаме различни неща, които трябва да сменим от предните. Като става дума за накладките, дисковете и апаратите. И ABS пъмпа, който нямам идея къде се намира. Интересно ми е как ще разбера обаче за коя гума става дума и дали е за всички или е само за една. Окей, виждам го това нещо. Става дума за този тук апарат. Отзад какво имаме? Отзад диска е за смяна. Тази страна всичко е окей.
От тази тук. От тази, окей. Супер! Ох, аз първо трябва да вдигна колата, чакайте малко. Така. Давайте, че ако го свършим за по-бързо време, мисля, че ще имаме бонус. Ето го ABS модула. И пъмпам. Само, че първо май трябва да свалим това. Да. Окей. Опа. Там обаче малко трудно ще стане. Това е ръждясало. А, така. Добре, супер. Махаме го той чудо. Дали имаме нов пъмп? Не. ABS пъмп за колата Катагири Тамаго, което е Honda Civic от 1992 на 328 000 км. Майко мила. Даже често казвам, но мисля, че е малко за кола от тази година. Добре. Странни имена, наистина. Audi M3. Какво е това, бе? Катагири. Ето така. Това. Само, че не е в този шоп. Къде се взима това чудо? А, ето го. На нас пъмп или модул ни трябваше? Пъмп, ако не се лъжа. Я чайте, че не искам да се набутам. Пъмп е окей. Купуваме. Опала. 900. Въй... Това ще ни излезе много солено, усещате ли? Ако този не ми плати много... И старият модул ще му сложа. Той е на 66%. Така. Тук всичко е бетон. Колата е във въздуха и мога да сваля тази гума. Така, сваляме. Трябва да махнем апарата. И накладките са заминали. Имаме ли нови? Не. Трябва да купим. Знаете ли какво? Дайте да сваля направо и на другата гума. Да поръчам наведнъж. Ще да не сядам 100 пъти на компютъра, така се бавя. Така, тук имаме апарат. И диск. Трябва да свалим обаче и това. Като готово. Значи трябва ни... Мейн шоп. Гуми. Диск. Това. И апарат. Както сега трябва да монтираме вече. Добавяме това. Отгоре апарата. Не, тук не трябваше чисто нови апарат. Но няма значение. Нека предните ловят повече. Слагаме гумата. Като може да я подобре тази гума. Ако я мина на балансьора. Не съм сигурен. Тук сме готови. Зато ще сложим по-старите части с новия диск. Малко така разменихме нещата, но живи и здрави. Надявам се да не е сериозен проблем. Слагаме и гумата. Готови с новата кола. И имам напредък. Супер. Би трябвало всичко по колата да бъде топ. Разбира се, не и капака, и като цяло купето на колата. Car status. Да. Това, за което е дошла, е оправено. Аз излишни пари, както виждате, нямам. И за тази поръчка ще получим $1500, което е много, много добре. Този път излязох на печалба. За тези две коли, хора, мисля да приключа следващия път. Както казах, и Bye Monster ще бъде тук за повече фън.
ако искате поредица на тази игра, счупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.